Пияни свини сте вие, срам! Предадохте честа на униформата като най-долни пазарски пачаври! Тебе, нам се главата са палила този нощта като нужник. Граждани! Всички пред общината! Ще съдят народните изредници! Ей! Хайде, народе! Няма данъци! Няма реквизиции! Всички на площада! И да дудна се вълнува, весело шуми. И Радецки гордо, гордо плува по златни вълни. И Радецки гордо, гордо плува по златни вълни. Да почакаме. Ще дойдат, не може да не дойде никой. Да почакаме, но и да побързаме. Его, къде е областното? Слушай, да направим един митинг, поне за нас. Ефине, кажи нещо. Хубаво. Хайде. Другарки и другари партизани, ние сме живи, силни и тежко на враговете. За тях няма да има никога мира на тази земя. Граждани, ние свършихме тук своята работа. И след малко ще си идем. За да се върнем за винаги. Каквото можахме, направихме, за да облегчим вашето положение. Данъците и реквизициите са изгорени. Кметът и он изверг Крашков са арестувани. Революционният трибунал на нашата въстаническа армия ги осъди на смърт. Граждани, ние с нашето оръжие и решителност ще се притечем на помощ винаги, когато имате нужда. И тежко на всеки, който граби хляба ви. Рано или късно, нашето възместие ще го настигне. Но и вие не стойте с кръстени ръце. За отечеството не е направено достатъчно, ако не е направено всичко. Ура, другари! Ти върви. Огън! Слушай, слушай. Раздвижи най-сетне казионния си мозък. Пян ли си? Веднага дай нареждане. Този път без да си губи нито миг. Аз ще нареди да се вземат спешни мерки. Не. Лично ти ще ръководиш. Ясен си. Сега искам да бъда ясен и аз. Ако след 10 минути си още в кабинета си, ще дойда, ще те заключа отвътре и ще те бия най-просташки сюмруци по мутрата. Аз съм, Ваше Височество. Верно ли е, че са овладели Рупел? Вярно е. Задържали са се в града близо половин ден. Свържете ме веднага с генерал Кочо Стоянов.
По-бавно. Никого не познавам от партизаните и не знам къде отидах. Ако не си виж да убиец, виж. Ако до половин час не ги изпише всичките тия тук листа, ще ги изпозастрелям тия купелдаци. Да съм легал някога, а? Съвсем не, господин поручик. Порава гад. Караджов при мен. Сега, накъде? Натам? Натам. Добре. А сега накъде? А? Навсякъде. Защо така, бе, момче? Така. Мъчно ли ти? Че какво като ми е мъчно? И на мене ме е мъчно. Че тогава що не ме пуснеш? Какво? Ей. Кажи къде да ги намерим. Няма да ги намериш! Няма да ги намериш! Те ще те намерят! Огън! Запалете един голям огън! Искам да го видя, хубаво да го разгледам! Запалете огън! Огън, дай! Огън, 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 огън. Ако не кажеш веднага къде са партизаните, ще го застреля моментално. Мислиш, че те лъжа? Ще броя до 3. 1. 2. 3. Казвай! На тебе ще броя до 3000. Пали!
Казвай! Няма! Не! Казвай! Тогава викай! Гад! Убит! Викай! Кой? Кой го застреля? Господин капитан. Не сега, господин капитан.